А сега, нови цени на тока от днес. Сметките на битовите потребители ще намалеят, но за индустрията те ще се увеличат. С подробностите сега Надя Хамдан. Здравей, Надя. Здравейте! За две от електроразпределителните дружества цената е надолу, а в Североизточна България от днес ще плащат по-скъп ток. Какви са цифрите? Абонатите на ЧЕЗ в Западна България ще плащат по 16,07 кВт за дневна енергия и 9,4 за нощна. Клиентите на EVN в Южна България съответно 16,8 дневна и 9,4 нощна. За абонатите в Северо-Западна България на Енергопро цената се увеличава и става 18,1 за кВт дневна енергия и 9,9 за нощната. От днес започнаха и извънредните отчети на електромерите. Кога ще получим първите си нови сметки за ток? Иляна и Вайло живеят в този блок в центъра на София. Това е едно от първите места, на които започна извънредния отчет на електромерите. Те споделят, че лятото плащат за ток около 60 лева и не очакват нищо положително от промяната в цените на тока. Отново сметки, които не отговарят на стандартите за България и просто сме принудени да ги плащаме. Но то всеки път очаквам да има нещо различно, високо. Въобще не е ниско. И аз съм подготвен за лошо. За лошо е силно казано. Но смятам, че няма да стават по-ниски сметките. За да се отчетат всички електромери на време, от ЧЕЗ са ангажирали допълнително 327 служители, които са с удължено работно време днес и ще работят днес и утре. Сред тях е и Радослав. Въвеждат се тарифите дневна и нощна. Ако има някакво изменение от това, което се консумира на месец, терминалът дава сигнал, за да документираме това, което сме отчели. А на нас не остава да изчакаме и да видим, ще усетим ли промяна в новите си сметки за ток. Първите фактури ще бъдат получени след 9 август, в които ще бъде отразено период на потребление както по новата, така и по старата цена. Всеки, който иска, може да си направи самоотчет на електромерите към вчерашна дата. Това обаче не отменя извършването на месечен отчет от страна на дружеството. Без отчет ще останат електромери, до които нямаме достъп. В този случай се начислява прогнозна енергия. Всеки, който си е направил самоотчет, може да подаде данните в дружеството до 5 август. А бизнесът продължава да е недоволен от новите цени и се очаква утре всъщност да бъде поискана оставката на председателя на енергийния регулатор Иван Иванов. Информация на Надя Хамдан. Надя, благодарим.